почваме. Лапча, лапча, тичай на прозореца. Лапчо, лапчо, тичай на прозореца. Искам да ти кажа тайна голяма. Утре ми лапча, празника на мама. Лапчо, лапчо, искам да ти кажа. Тичай на прозореца. Тичай при кукичето. Тичай при кукичето. Лапчо, лапча, лапча. Лапчо, тичай при кукичето. Искам да ти кажа тайна голяма. Утре ми лапчо, празника на мама. Искам